Ама да бържа се от близко. Бажо, ще видим сега тези хрени. Ето, Бажо. Бажо, по-би за кадър, така да го видим. А, така. Бажо, не стой като дървен. Огеле, мърда, бе. Нека да видя как камера и... Баркакай се, гледай, избаркакай се. Баркакай се. Не знам. Знаме цял свет и близки и тук. Отключително. Айде тук да дали ще хванеме цялата рода така. Това не е цялата рода между другото. А после ще се видим ли? Ще се видим. Айде е малки да го видим всяка ден. Ето го долу тук долу пред тебе точно. А това е Емчо. Така ли? Емчо тук. Айде сега малки. Не. Къде е малки? Чакай да ловим. Не, пази се малко това. Бажи си. Бажи, сотка ми го отгоре. Батерията е... Слаба? Не, тук ме е нормално. Емчо, какво каза, че е тази? Най-добре на физионария. Най-добре на физионария. Не, не какво хубаво момче. Пиши малко. Пиши кой се крата, ако? Те са стресни. Ей, гоя. Толкова се мисли. Не, са стресно така да го снимат. Геле, какво ти казваха те на тебе? Я, как сте му? Ти ви как се казвам? А, и още нещо имаше. И още нещо имаше, кажи му. Как се казваш тази клава? Какво каза Емчо? Ауди. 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 Марто, ти сме там никога да се стане. Ще бе? Мача, там продаваха Panasonic, ето такива видеокамери. Без светкавица. Ама без да се пари лампата. Да, изключителни бе. Емчо! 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 Снимай го как си мая. Що ти е? Така да се гоня.